До едно червено. Чай са. Здравейте, Вивбокс, аз съм Дик for Life, сега ще поканам двама върховни сардери, по-скоро един. Сега тук се скарах. Гей ти като... И вижте какво ми пише то. Сега ще ви чета. Абе, тук само Кинг говореше, нали? Малко само. А вие ко? Само се ехилите отстрани. Деба букуците мазни. Те бълшиваната смесла путка съм го писал аз. Само Кинс говореше, бе, ботите се хиляди като гейче отстрани. Нали бе, буклук? Това аз съм го писал, няма жест. Тука ти ли си, бе? Круа си ти. Къде? Дришло, аз съм викал, то тук ми взе. Го бота. Това от къде? Това от кога? Това съм аз. Ама... И гледай, Знаеш ли част от кога? Знам, виждам. това е върховен сар. И аз се гътни, това не написал право. Не знаеш, че когато си имал това... Не знаеш, че когато ти ги питай и след те само това ли знаят. Една и същата смотана фраза по 100 пъти да повтарят, както например в коментарите ни. Всеки клип what the fuck. Да, бе, много се. Аватар с 4 глави съм по-висок от тебе. Абе човек, знаеш колко съм по-висок от тогава? Това е снимал 2009-та. Аз виждам сега 2012 тук снимките на Рила, дето си бил. Да, това е послушно садерите. Кажи ми за на колко ги предизвикахме и как отказаха. Аз просто съм си, да, значи предизвикаме, нямаме цезе, кове, значи бабуем виж кове от гей, ти вили си, ти. Питай го бат бой, какво лижеше гъза на всичките нас и като го викнаха те за 2 дена и много почина се отваря. Ето това му го кажа. Защото след 2 дена ще го изгонят, 100%. Като те изгонят, да не ревеш, да се връщаш. Нема прошка този път. Абе, майко, какви смешници. Майко, ти лут ли си, бе, човек? Как аз с един удар ще ги... Влизаш, дами и господа. Гледайте, просто уникално писане. Мис Българче 2012. Това е... Покажи всичките снимки, покажи ги всичките. Човек не мога, трябва да пратете ми снимките. Това е... Да бе, той е мис красота 2012. Да. Аватар, прати му снимките на дъвката. Аз ще ви кажа много луди снимки. Чайца. Сами тачи. Бати. Деба смешник си. Брат, не си ли ти много, бе? Почти не. Дебелият човек. То с нисък, ето е 2010-та, бе, човек. Не така честно ни 1 сантиметър. Давка искаше да... Я виж да са ръчицето в отворена връзка, боже мой. Аз то ще го... Кажи тачи, чайте, тя да те тача да каже. Аз то ще го фърля през терасата с една ръка, бе. Тачи, кажи, бе. Ти говори, Искаше да ти искаше да ти убия тишидата в клипа един малко разнообразие до деп нашите снимките. Да. Ай, пръсти това. Бягай, лъже, герой съм аз. Аре, Баб, бе, бе. Я покажи на Бадбой фейсбука. На Бадбой е някакъв тъпак, така че само снимки, дето някакви... Човек, прати ми снимките, ама ги изтегли ми ги прати. Той Бадбой няма много... Даже той няма никакви снимки. снимки. На флашплея. Искам да кажа нещо много важно. Кажи. Гледайте ми профила. Гледайте сега, гледайте какво неграмотно писане. Happy VBox, ма VBox как е написано само. You отбъл видео ситове веб за сатови и Ай, се бати, бебета, бе. беше заснето как саднахте. То с флаш плеер има някакъв брат. Айде сега видим брат му. Брат му на 18 години, между другото, да. Но моя пък е на 20. Аз имам братовчет. И една значи. Имам братовчет на 18. И приятел, къде е толкова мускулен, че не мога да говоря по телефона. Ще не може да прегъне ръката. Бати, брат, той е кой е брат му. Ти, вие кажеш, че мой брат. Пишете ми снимки, ще да покажем флашплеер, бе. Ма гледайте ми профила. Абе ще направим намазна рекламка на етаж.
Аз сега ще направя мазната реклама, гледай се. Да, и аз ще направя мазна реклама на етаж. Сега, много яка реклама ще направим. Прати му, прати аватар. Абе, не ми се прави на отворен. Аз то съм виновен, че ти си на 9. О, манга. Искаш ли музичка за бакграунд? Да. А? То си пише на Бадбой, то си пише, абе, не ми се прави на отворен, бе, браво, се научи да бишеш, бой, молати се селяндура. Ако пише, абе, курво, научи се да пишеш. Чакайте. Деба селян, и мой пише. Само V-Box, това е писане на един мъжен келеш. Яра някой ще им прачи ли тъпите снимки на флаш плеер да го поканим в своя лапе. Аз пускам музичка за бакграунд. Бадбой почна ми Не се. бягай, бягай. Аз сега ще му спамя да ми духат патката. Той ще се моли да влезе в бакграунд. Човек как сядна, нали? Нали аз пиша е така. Той бакграунд сядва също, сега Аз само пиша е така, нали, че са хиля. И то ми пише... Давка, чува ли се музиката от The Voice? Да. И той ми пише Окей. писани с това, нали, да го пиша и научи се да пишеш с това. Уно ухилението до уши. Деба и тъпата музика, тия по Voice не пускат хубаво. Аз му викам, о, мъга, ти знаеш ли какво значи? Той вика и той е садна. Той в месеца е саднал и чак сега му написа нещо. О, мъга! Пами ми! Дами и господа, гледайте кавесар! Гледай за въви блок, бе! качи го ти в колана, моля те, искам да го гледам да се смея малко. Виши. Да, и най-важното, гледайте им профила, да. А пратете ми снимка, бе! Аре, пратете ми снимка на флаш плеер, бе! Айде, прати му. Аватар, прати му. Сега ще минем в пчелаща така. Чай да видим, това ли е снимката, изчакай, сега ще кажа. Ако е това, сега ще видя. Айде, пращам ти снимка негова. Ще има се смееш доста, като видиш флаш плеер. Да. С него бебенци така. Абе не, бе, пристигли ми снимка, защото нямам го в приятели, не ми дава да го видя. Той аз го нямам приятели. Не знам, бъгва ми се, изтегли снимката. Добре, сега ще пратя. Гледайте, дай ми го това. Това е Diamond Power Hole в Skype. Чай и този да му взема и на... Как му беше името на този циганин другия? Тук съм, какво става? Ето ти пратил съм ти снимка. Какво става, бе, хора? Я, питачка ли? Абе, как се казваше този? Чай малко. Аватар, я им прати снимка на този. На марихуана. На флаш плеер, аз сега изтеглих, ще го я пратя. Айде, О, малко настроение, раз, два, Така, Итачи, А, аз съм чак- малко лошия герой, бе. Какъв беше... Коя беше та снимка на оня дете с джуджето, с шапката и дете снимал с телефон на окей с едни очила? Как му беше това името? Дами и господа, само ми се прати, може малко бавно да стане. Не се прати. Кажи ми как му бе... Кажи му как му... Аватар... Колко Как си му бе... всичките флаш плеер? Това дребното ли? Аватар... Дами и господа, гледайте флаш плеер. Аватар, кой е този тук, бе? Я ми кажи. Кой? Кингс? Сега се приеме лошия герой. Гледайте, аре хори, ли гледаш, че мама те вика, залегане да гледаш слънце. Адми стиган, че 2012 път. Аватар, приеми тази снимка, моля те. Кой е този? Я Кой е прати на този? мене, прати я на мене. Тя, кой е този? Ваш плеер. Чай да го кръстим. Флаш... Циганчето. Флаш гадни, дами и господа. Флаш циганче 2012. Това е флаш плеер, виждате, просто лапе. Чакай, още по-смешна снимка. Флаш циганче 2012 беше. Еми, Ти що ме копирай за бате? ти бе, прати аз пак. Аз съм... Аватар, прати на марихуана, го видим и доста. О, мага, дами и господа, гледайте, това е флаш плеер. Давка, сериозно не си, че искаш да пее лошия герой. Да. Аватар, прати на... Да пееш лошия герой за край на клипа. Чакай, че има работа. Аватар, сега че беше. Ужасно!